Добър ден, маняци! Тук съм Смъртта. Идва 56. Ще снимаме днеска на CS с Рамбо Джамбо БГ. Не лагам. Идвам. Сами ли сме? Сами ли сме? Сами ли сме? Ага. И чакай, бавно зарежда. Ето влез. Полицай или терорист? Аз не мога да вляза. Влиза. Аз този сървър съм го играл. Ма не, това е респан сървър ли? Да, видях как ме кюнаха. С АВП-то. Аз съм полицай, бе, ето ма. Ти къде си? Ме убиха. Те побиха ли те, бе? Рамбо. Джамп. Дай ма един чакалист. Ако взема АВП-то ще ги почна, не ми направо ще ги убия. Ох, голям лак. Има хакер, бе. То сигурно с джедай хака. То с АВП-то голямо животно е. Браво, Мане, знам Джамбо. Кой, бе? С АВП-то ли, бе? Не, аз съм Кьоров. Аз ще ги почвам, бе. Почваме ли ги, бе? Аз да си взема дигалчето. И с дигалчето ще ги тръгна. И то с АВП-то голяма работа, брат. Къде си, бе, Джамбо? Къде ме уби, бе? Къде ме убиха те, бе? Иха. Моля? Да, смени си го тъкмо. И да кажа само на нашите зрители, че да се абонират за този клип и най-вече да лайквате. Само че не знаем колко време още ще е клипа, защото не можем да видим. Сега ето как уби. Да, те няма спрат за тия димки. Аз с обикновения пищак. За тебе. Давай, Джамбо, разбрахме. Аз му взех оръжието, а няма какво да правя. Голям кил. Браво е! Джамбо! Не успя да убиеш никой, да, бе? Не. Какъв е този смешен със семката? С носката губи.
О, бе, пето. 5-0. Абе, казвам ти тръгна с пищака, не ме интервал. Пак на същото място, давай, да. Не, чакай. Абе, пето, аз не мога. Аз ако чувам горе с абе, пето. Кики! И кот каква пана, ба! Къде, бе? Горе, върни се горе. Ти мъртъв ли си, бе? Абе, аз като да тръгна да ги трепя, не знам. Големи лаги. И аз се взе. Почваме ли ги? Ето ма. Да, най-отпреде. Те натрепят на секундата, 11 на 10. Са те, бе, пето, честно, бе. Ние сме 11. Ела горе, отгоре, ако имам сега пари за абе, пето, ела отгоре. Ти с нещо да напазиш, да ме прикриваш от едната страна, да ще отира да ги чакаля всичките. Каква мазно тикчи. Ма не издига. Той издига го маже, бе. Убиха го, бе. 6. И зад него има един май. Видях го. Сега ще го заобиколят. Идино. Не, браво, мъжага. Нищо мъжагата. Какъв е той манатко? Аз не знам сега. Аз пак имам пари за имката. Вземи аз да съм най-последния, бе. Тръгна смърт. Как ме уби, бе? Решиш, какво си взема. Вземи едно АВП за мене. Ти ще влизаш изобщо. Вземи за мене едно АВП. Това е мазно оръжие, беш. Горе са. Джампи. Майка. Остат ми. Трепят на. Убиха се едновременно. Сега ще... Пиленцето почвам аз. Почвам да с пиленцето. Хасане, и аз Хасане, грешка. Джамо, беги, идваш ли? Отзаде! Този път ги почнахме, бе.